според моя нещо, примерно, за последен кадър. Там да пробваме да снимаме. Според мен, докато са дали тук да се снима, мога да направите малко повече кадри тук. Защото тук е готино, мога навсякъде да снимате. Снимай нещо устава. Те ви позволиха, защото все пак сте за ново български снимате. Снимай го това, снимай го това. За кандидат студентски изпит снимаме. Се разсея, казва. Що не каза верно, че си болен и че това е последното ти видео. Чефец съм. Ама аз им казвам. Я по-полека, бе! Аз не можа да го фана, ти си по-добър камерамен от мене. Той се усети, че снимаме, вика, сега флексна такова. Той видя, че снимам и вика, чай да флексна, да търкна малко гумите. Да. Аз им казах, бе, викам, аз съм малко болен, ти, не? Добре, най-цели ко? Дай да отиме там да снимаме. Мафията го хвана май. Те ми бяха ли не са тия, дето снимаха? Да. Добре, бе, как толкова бързо го фанаха това и че си тръгнаха, бе? Брат, той е 3-минутен, в смисъл те са снимали тук през цялото време и просто са приключили. То 3-минутен филм се снима за 6 минути. Брат, то се снима по-бързо от музикален клип. Някакъв късометражен. Ей, йоу, че! Type Type shit. Аре, цеко. Аре, бе. Ало, пак ще ме блъскат. Чат. Ще ме блъскат. Чат рейдър, ево. Да, точно така. Чат рейдър, братле. Аз съм ти чат рейдъра. Аз мога и да съм оператор и чат рейдър. Да, ти ще си най-добрият оператор, който съм имал някога. В принцип, да, брат. Ако ти дам камерата. Даже моят флексер. Ма чак ми е неудобно да ти дам камерата, защото по принцип на тебе ти плащат за това нещо. Сеш се. Колко е? Вижте, там снимат клипто, нали? Брат, той по-индийска сцена, просто на погледите им. Там снимат някакъв музикален клип, 3-минутен клип за университет. Човек ви се бавате, обаче най-вероятно е тия сцени, където с погледите да ги снимат в 3 минути, най-вероятно ги снимат 5 часа сигурно. Те сигурно им отнемат най-много време, да. да. Те им отнемат най-много време. Сигурно да. Какво става в чата? Не така, Чата ли? индийска сцена. Това къде е, бе, цеко? На сердиката, бро. Бро, що е толкова сериозен на всяко съобщение? Това ме рука, са. Да, за тебе говоря. Що ги четеш толкова сериозно? Чекай. Защото още не съм влезнал в вайба на Цеко, брат, сеш. Вайб. Сега се прикава, че там снимат клип, там снимат филм. Цеко вайб. Да, Цеко вайб. Те снимат клип, ние снимаме филм, пичува. Да, те снимат клип за университета, а ние снимаме филм за надпис. За Германия, бе. Аре, пичове. Чай да отида да си свърлят цигарата при женичките. Извинявайте, имате ли пепелник тук? Да. Мерси много. Живи и здраве. Той имаш и пепелници и там, брат. Пазят чантите, видя ли? Видя ли как се дърпат чантите? Опа, тук ще снимаме ли? Ето снимам. Да, ще направим синематик кадри, бе, за чата. Синематик кадри. Синематик кадри на Добре, бе, ето. Ама чай, аз ще чета чата, да ти е по-лесно. Чуе, да. Правим синематик кадри на цекото. Чай, че тук пречим. Чай ще се обаня на чата. Ало, да, чат, какво става чат? Малко Да плачеш. спра да стримвам, а? Green Apple чат, така бе, Green Apple. Добре чат. Няма проблем чат. Едно обръщане. Той целя в черно с сайта и... Знаеш как е, събрали сме се тук, снимаме музикален клип за надпис. Отново български директно. Дъбой кошар, пише Брайнов. Стига бе, брат ми, как така Дъбой кошар, бе, брат? Стига, бе, брат. Стига бе, брат. Това е мемориал клип, брат. Ама не бе, ти си много добър оператор, бе, мамка му. Мемориал клип. Точно така. Ако не беше на статива, беше на гимбалче, брат. Не знаеш колко по-добре ще е. Чат да се видите, между другото. Ето тук да се гледате сега. Момо, пише, аз съм най-добрият оператор.